Детските футболни турнири са възможност за младите играчи да развиват своите умения, да се забавляват и да се учат на екипна работа. Един въпрос, който често се дискутира в този контекст, е дали да получават индивидуални награди за своите постижения. Има силни аргументи както в подкрепа, така и против тази практика. По-лоши от Касиус Клей, Стремтън криминални от NBA. Имената ни ги пишат със златен спрей. Отсъдълта се върта, дай му плей. Си по-лоши от Касиус Клей, Стремтън криминални от NBA. Имената ни ги пишат със златен спрей. Здравейте, приятели! Що ме виждате, явно сте настроили вашите ментални приемници на вълните на любимата ви чистота М-футбол. Повечето от вас, които следите канала от доста време, знаете, че вземаме участие в различни турнири. Също така знаете, че и ние организираме такива. Защо го казвам това? Защото от известно време започна да ми прави сериозно впечатление една тенденция сред треньорите и сред клубовете. Тази тенденция може да възниква сега, а може да е имало и преди и да е съществувала и преди. Даже сигурно 100% е съществувала преди. Но може би треньорите не се е практикували толкова често или не е практикуват толкова често, отколкото сега. А може и да се е практикували, но на мене да не ми е правило сериозно впечатление, докато не изби на нашите турнири. За какво говоря? Става въпрос за индивидуалните отличия, които децата получават като върхови награди за положените им усилия. Първия път, когато ми направи впечатление, че дете не взема индивидуална награда за голмайстор, е когато бяхме на турнир в Свищов. Много добре знаете, тези, които сте гледали канала, за какво става въпрос, а тези, които не сте гледали, може да върнете назад видеята и да изгледате ето това видео. С две-три думи какво се случи. Наше дете и дете от друг клуб, от друг град, няма да споменавам конкретни имена на отбори и деца и така нататък в този клип, защото не това е важно. Да се върна на думата. Наше дете и друго дете от друг град бяха голмайстори на турнира, като нашето дете отстъпваше с един гол. Следователно, разбираме, че детето, което е спечелило приза за голмайстор на турнира, всъщност не е взело наградата и наградата се полага на нашето дете. Нашето дете отново не е взе, но това е друга тема. Да се върнем на темата. Детето, което трябваше да вземе наградата, всъщност не я е получило, защото треньорите не разрешават децата да получават в този клуб индивидуални награди. Дали това е правилно или не, тяхна преценка, техен начин на работа. Помислих си, че е индивидуален случай и добре дошло за нашето. И така, след няколко месеца правим турнир в нашия град, като бяхме се събрали общо 8 отбора, бих казал от цялата страна. Дойде време за награждаването и да раздаваме индивидуалните отличия. Бяхме предвидели 8 награди, за да има за всяко дете от всеки отбор. Съответно за голмайстор, за най-полезен играч, най-добър защитник на турнира, вратар и така нататък. Да не ги изброявам всичките. Всичките деца си взеха наградите, докато наградата за голмайстор трябваше да се връче на отбора, който завърши на второ място в турнира и загуби финала. Обявихме името на детето, призовахме го да си вземе наградата, но тук отново излезе същия проблем. Треньора на въпросния отбор излезе и каза, че те не вземат индивидуални награди и отличия. Много странно, защо така? Все пак това дете се е трудило, тренирало, положило усилия, играло е на турнира, честно се спечелва голмайсторския приз, но от ръководството не му се разрешава да го получи и да се го сложи във витрината. Естествено, на второ място отново беше наше дете, което получи наградата за голмайстор и се зарадва изключително много. Но дали въпросното дете, което искаше да се вземе наградата, остана доволно от това решение, не знам. И така, след като приключи турнира и се разхождах сред отборите, случайно преминах покрай отбора на въпросното дете, което беше станало голмайстор на турнира и чух треньора им да казва, те не заслужават награди, никаква индивидуална награда, какво са направили, нищо не заслужават, дори един родител искаше да снима отбора, а треньора не разреши, защото каза, не са заслужили нищо, за да ги снимате и да получават награди. Много странно. От една страна, резултатите нямат значение. Футболният съюз вкара правила, в които да няма съдии, защото резултатите не са от значение. Премахнаха класиранията, защото резултатите не са от значение. А в същия момент треньорите не разрешават децата да получават индивидуални награди, защото
не са играли добре или са загубили финал. Това просто не кореспондира с реалността, която я виждат от Футболния съюз. И точно това е тема на друго видео, което ще направя съвсем скоро. Но нека да се върнем на сегашната тема. Не ме разбирайте погрешно. Не атакувам колегата, който не разреши детето да вземе наградата, защото не знам как стоят правилата в техния клуб, в техния отбор и така нататък. Просто тълкувам ситуациите спрямо моето виждане и моята мисъл и моята идея. Продължаваме към втория турнир, който организираме, а именно 2 седмици след първия. Отново стигаме до награждаването, идват шампионите да си получат наградата. Детето голмайстор беше от клуба, който стана шампион. Призовахме го, детето излезе, връчихме му наградата и то каза: ами аз не я искам. И последната статуетка, голмайстор на турнира. Георги Пенчев, Атлетико, Русе. Какво? Не искаш, но тя е за теб, ти си я заслужил. И ние останахме втрещени. Как така не я искаш наградата, ти си я спечелил? Не я искам, казва детето. Ти си играл, ти си положил усилия, труд и си я спечелил. Това не е измислена награда, това не са измислени голове, които ние да си ги надписваме и да ти надуваме балона, че си много добър, много велик голмайстор и така нататък. Ти си спечелил тази награда, вземи си я. Не я искам, няма ме. Дадохме наградата на детето. И така, след като приключи този турнир, започнахме да раздаваме на децата и лакомства, круасани. И детето, което беше голмайстор, дадохме му кашона с круасаните да раздаде на техния отбор и той много се зарадва. Круасани искаш ли? Искаш, нали? Круасани вече искаш. Добре. Добре, бе, моето момче. Повече на един круасан се радваш, отколкото на статуетката. Естествено, тук на нас веднага ни щракна лампата, че нещо се случва и не само в определени отбори. Това започна да става тенденция, като някаква мода сред треньорите, да покажат как не е важно индивидуалното отличие, а отборния дух, отборния характер. Естествено, че отборният дух и характер са на първо място и са много важни, но тази мода е тръгнала сред треньорите, което на мен не ми прави добро впечатление и както винаги аз имам собствено мнение и много държа на него. И въобще не се влияе спрямо това, кое е на мода, кое е тренда сред треньорите, сред клубовете и така нататък. Аз имам мое виждане за нещата, моя мисъл, моя идея и си ги налагам. Точно и за това направих този канал, за да ги споделям с вас и ако има такива от вас, които сте на същото мнение, да направим една общност и да покажем, че в някои решения, които се вземат от треньорите или от Футболния съюз, те не са прави. И трябва да се слушват в децата, в родителите, в отборите, в феновете и във всички, които участват в тази игра. Тази игра е за забавление. При децата също е за забавление. А когато ти му отнемеш златната награда, която може да се я сложи в витрината в тях и да се я пази цял живот, не мисля, че е много справедливо, колеги. Понеже започнаха и морските турнири и преди няколко седмици приключи един известен морски турнир, в който правят интервюта на дечицата, малки дечица, може би 7-8 годишни, и отново ми направи сериозно впечатление как интервюиращия казва на детето, или може би беше треньора: Днеска беше най-добър играч на матча. Искам да кажеш защо не получи награда. Какво сте решили вашия отбор? Нашия отбор са решили да не вземем награди, защото трима може да вземат награди, а другите не могат. Според тебе правилно ли е това? Да. Поздравявам те. Пожелавам ти успех на турнира. Не вярвам това дете да не е искало награда. Децата се радват и на едно малко медалче, на една бомбонка дори, а да не иска златна статуетка, малко се съмнявам. Но ето как още един пример втълпява на малките деца, че те нямат нужда от индивидуални награди, че трябва всичко да го правят в името на отбора. Дори в отбора да има деца, които не са се справили на добро ниво в определения турнир. И в този ред на мисли, в подкрепа на моите думи и действия, които ме подтикнаха да направя този клип, е една анкета, която пуснах преди 2-3 месеца в моя канал. А тя беше дали сте за или против индивидуалните награди и отличия, които получават децата. И изненада! Резултата от анкетата беше 100% за индивидуалните награди. Като имайте в предвид, че моя канал има широка аудитория, като деца от 7-8 годишна възраст до 40-50 годишни и 60 годишни. Има треньори, които гледат,
Има деца, които гледат, родители, има и такива, които са просто любители, има и фенове, има всякакви, които гледат този канал. И 100% гласуванията бяха за индивидуалните награди. Всички вие, които сте против, направете си леки изводи и сами си преценете дали да продължавате в тази посока или да доставяте на децата удоволствие. Питам се дали треньорите не прекаляват, защото буквално съм ги чувал. Няма да вземем индивидуални награди, не заслужаваме награди. И искат да накажат децата за нещо, за което не са виновни. Защото и те излизат на терена и дават 100% от техните сили, умения и всичко, което са научили. Да, може да има някои деца, които по-ги мързи или по-ни им се бяга като ги напече слънцето, но силно се съмнявам да има цял отбор, който да излезе и да не иска да играе. Сега, на последния турнир, където лично нашия отбор буквално последния матч спря, това не е защото не искат да победят и нямат дух и характер, а защото просто нямаха сили, защото играха 4 мача по 40 минути на 35 градуса. Вие сами си направите сметка колко време е това и колко време един професионален футболист играе един матч. Или пък треньорите го правят за отборния дух. Много ще ми е интересно да чуя мнението на треньори, родители, деца, които са в чужбина, да споделите там как стоят нещата с този въпрос и дали и там я има тази тенденция или просто нашите болни амбиции в България я раждат. Може да пишете долу в коментарите или да се свържете с мене, ако някой желая да направим по-подробно видео на тази тема и да обсъдим нещата. И така, всичко до тук беше изказано от моя гледна точка, като аз разглеждам по-скоро и съм пристрастен към едната страна, а тя, надявам се, много добре разбрахте коя е, че съм за получаването на индивидуални награди и отличия. Сега ще изложа аргументи както за това дали да получават награди и против това да получават награди. И вече всеки от вас може сам да си направи своя извод и да си създаде една по-голяма картинка в главата, дали това е правилно или неправилно. Сега ще разгледаме и двете страни. Индивидуалните награди могат да бъдат силен стимул за децата да се стараят повече и да подобряват своите умения. Когато едно дете вижда, че неговите усилия и труд са признати, то е по-склонно да продължи да се развива и да дава най-доброто от себе си. Награждаването на индивидуалните постижения показва на децата, че техният труд и отдаденост са оценени. Това може да укрепи тяхната самооценка и увереност, което е важно за тяхното личностно развитие. Какво имам предвид под идентифициране на таланти? Знам, че това може би по-скоро не се практикува, но е добре също да изложа и този аргумент. А той се изразява в това, че индивидуалните награди помагат на треньорите и клубовете да идентифицират и подкрепят таланти, които могат да имат потенциала за по-нататъчно развитие в спорта. Това може да бъде от полза както за децата, така и за клубовете, които търсят перспективни играчи. И така, сега да преминем и към аргументите, които са против индивидуалните награди. Фокусът върху индивидуалните награди може да отклони вниманието на децата от важността на екипната работа. В футболът, както и в много други спортове, успехът зависи от сътрудничеството и координацията на целия отбор, а не само на отделни играчи. Въпреки че ще го изложа, мисля, че този аргумент не кореспондира много с реалността, но все пак той се изразява в това, че награждаването на индивидуалните постижения може да увеличи натиска върху децата, което може да доведе до стрес и тревожност. Това е особено вредно за по-младите играчи, които трябва да се наслаждават на играта, а не да се чувстват притиснати от очакванията.
Това е също един доста силен аргумент, както първия, който изложих и на който според мен се осланят на повечето треньори или може би клубове, които залагат на този модел на работа. А именно, че индивидуалните награди могат да създадат усещане за неравенство сред децата, които не получават признание, дори ако те са се трудили също усърдно. Това може да доведе до чувство за разочарование и демотивация сред останалите играчи. И така, след излагане на двата вида аргументи и разглеждане на двете гледни точки, бих искал да дам своето заключение, моята лична гледна точка. Както казах отначало, аз съм пристрастен, но в края на това видео ще изкажа и едно безпристрастно мнение. А то е, че след внимателен анализ на двата вида аргументи, смятам, че индивидуалните награди в детските футболни турнири трябва да се използват умерено и с баланса между индивидуалните и екипните постижения. Важно е да се подчертае значимостта на екипната работа и сътрудничеството, както същевременно да се признават и индивидуалните усилия. Един възможен подход е да се награждават както индивидуалните, така и отборните постижения, като се акцентира на приноса на всеки играч към успеха на отбора. Така децата ще се научат да ценят както своя труд, така и труда на своите съотборници, което ще допринесе за тяхното пълноценно развитие като спортисти и личности. И така, надявам се това видео да ви е харесало, да е накарало част от вас да се замислят, а друга част да размислят, трета част да ме критикуват, което естествено сте в пълното си право да го правите, аз не се сърдя. И така, с вас ще се видим в следващото видео, а до тогава... Ариведерчи!